Все още е пълна мистерия как малкият Мехмет е стигнал на около 20 км от дома си, как е стоял сам близо 24 часа. Той и другите деца в семейството ще бъдат поставени под наблюдението на социалните. 290 нови случаи с коронавирус у нас. Това е най-високата стойност от месец и половина насам. Националният оперативен щаб ще дава брифинги отново всяка седмица. Двама души са сериозно ранени с нож до бившата редакция на Шарли Ебдо в Париж. Задържани са двама. За подозрени случаят е поет от службите за борба с тероризма. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Отвлечен ли е бил малкият Мехмет от Якоруда или просто се е изгубил? Разследващите все още нямат категоричен отговор. Детето, което вчера след обед беше намерено след 24-часово издирване на около 20 км от дома си, още не е проговорило пред специалисти. То и другите деца в семейството ще бъдат поставени под наблюдението на социалните служби. Момченцето беше намерено в гората от горски служител. Мехмет е в добро здраве, с леки охлузвания. Сега включваме Антония Сокалинска с последна информация. Има ли криминален елемент по случая? Какви версии обсъждат разследващите? Здравей, Лора. Все още се изяснява как малкият Мехмет се е озовал сам в гората, а основните версии остават две. Отвличане, в което са убедени неговите близки, и втората версия, че момчето само е стигнало в гората на около 2,5-3 км зад тази къща, която виждате зад мен. Близките на момченцето са убедени, че то е било отвлечено заради отмъщение или за да бъде продадено в чужбина. Горският служител, който го откри вчера, малко преди 16 часа обаче, е склонен да вярва, че момченцето може и само да е стигнало до там. Очакваме разследващите да изяснят това. Иначе, малкият Мехмет ще се прибере у дома утре около 10 часа. Това потвърдиха пред екипа ни неговите близки. От отдел за крила на детето са се самосезирали и започват работа с семейството, като най-вероятно Мехмет заедно с останалите три деца от семейството и родителите им ще бъдат настанени в Център за обществена подкрепа. Там психолог ще работи с тях. Горският стражар Муртаза Клечов, който откри момчето, пък ще бъде награден от Югозападното държавно предприятие и ще получи парична награда от 500 лева. Подробностите в репортажа. По тази горска пътека може би е тръгнал малкия Мехмет, тъй като по нея още личат детски стъпки. Това предполага и неговия спасител, горския стражар Муртаза Клечов. Мъжът разказа, че за половин час слезли с момченцето през гората до къщата на родителите му, която била само на 2 км от мястото, където го е намерил. Докато карал служебния си автомобил в гората, Муртаза видял 2-годишния Мехмет да лежи на пътя. От социалните мрежи знаел, че се издирва момченце, а по снимката познал детето. Спасителят на Мехмет разказа, че момченце не се е оплашил, когато го заговорил. Гледам го боско, пъдниче розовки панталонки, свалих моя шуцер, якето, облекло го, свалих моите чорапи, обуво и това. Виках му мама, Ана, като рекох Ана, и тогава се засмея и се изплези. Я го снимах в същия момент. Дадох пакетчето с бомбонки и го фанах вече гушна го и в ръцете, в колата го откарах в бунцо. При полицаите. Майката на Мехмет днес с нетърпение очакваше да види отново детето си. Това е най-важното, че е жив и здрав. Това е най-важното. Какво ще направиш, като го видиш първо? Първо го цункам и го прегърна. Това. От отдел за крила на детето в Якоруда казаха, че досега не са работили с семейството и четирите деца. Не е имало сигнал за риск за децата. Нито от съседи, близки, роднини, от други институции. Не е имало сигнал. Смятаме, че в най-скоро време е добре да насочим детето към социална услуга, заедно с родителите. 2-годишното дете ще остане при родителите си за сега, но семейството ще бъде наблюдавано дали се грижи добре за децата. От прокуратурата първоначално образуваха досъдебно производство за отвличане. Тъй като такива бяха показанията на неговите родители и опасенията,
Но се работи по всички версии. Установено е, че мястото, където е намерено детето, се намира на не повече от 2 км по горска пътека от неговия дом до мястото, където е намерено, така че се работи и по версията, че детето се е загубило. Близките на Абди от село Бунцево, който преди 19 години изчезна от колата на родителите си, докато те събираха сено, също смятаха, че детето е отвлечено. 4-годишното тогава дете беше намерено 8 дни по-късно, живо и здраво, на около 2000 метра над морска височина в Рила. Съвсем случайно едни хора от Конярско там отшли да берат боровинки горе, близо до хижа Македония. Видяли го там, къде до една рекичка. Попитали го вече, той фанали го и го донесла. Спасителят на Мехмет, горски служител Муртаза Клечов, ще получи парична награда от 500 лева. Директорът на Югозападното държавно предприятие инженер Дамян Дамянов каза, че мъжът е пример за подражание и определи спасяването на детето като хуманна и човешка постъпка. Не е така щастлива развръзката за едно друго семейство. Близо една година няма никаква следа от изчезналия Мариан от село Николаево, община Стражица. Липсва и официална информация за развитието на разследването по случая. Родителите на малкия Мариан обаче не губят вярата си, че отново ще видят сина си. 11 месеца изминаха от изчезването на детето от село Николаево. В края на октомври миналата година малкият Мариан е бил едва на година и 5 месеца и едва проходил. Въпреки това, оставен за броени минути без надзор, изчезва и от тогава няма и следа от него. Бащата и майката на Мариан са убедени, че детето им не се е изгубило, а е отвлечено. Детето самичко никога няма да слезе надолу до чешмата или някъде да върне нататък, защото той самичко не стоеше. Детето им е отвлечено, аз съм сигурен. Те вярват, че детето им е живо и дори са отпразнували рождения му ден през май с надеждата, че ще го видят отново. Пак си почерпих с бомбони. Знам, че детето ми е живо. Аз съм сигурен, че е живо. Просто искам детенцето. Друго нищо не искам. Искам детенцето ми да се върне. Прокуратурата обяви около месец след изчезването на детето, че разследват отвличане, но близките нямат никаква информация за хода на разследването. Надяват се главният прокурор да се намеси. Идвали са много следователи, психолози, всичко са работили, до сега няма никакъв резултат. Как може такова нищо, едно дете да не може да се намери? Само да искат, ще го намерят. Аз съм сигурен. Аз ако мога света, ще обърна, ще го намеря. И аз това искам да помоля главния прокурор Иван Гешев. Малко да вземе по-насериозно това този случай. Бащата на малкия Мариан добави, че освен екипът на БНТ, скоро никой не ги е потърсил за информация за изчезналото им дете. Готов е да даде възнаграждение на всеки, който помогне синът му отново да се върне у дома. Следват данните за коронавируса у нас. 290 нови случая на заразени с COVID-19 са регистрирани днес. Единният информационен портал показва, че близо 6% от изследваните през последното денонощие са носители на вируса при направени 4859 теста. Днешните 290 нови случая са най-високата стойност от месец и половина насам. На 7 август случаите са били 297, но при повече направени тестове. За 24-ти път от началото на епидемията преминаваме границата от 200 новозаразени, като в 4 от тези дни новите случаи са били над 300 за денонощие. Премиерът Бойко Борисов разпореди веднъж седмично Националният оперативен щаб да информира населението за ситуацията с коронавируса в страната. Той се срещна с щаба и министрите на финансите и здравеопазването. Нищо не налага мерки различни от действащите към момента, каза премиерът Бойко Борисов. Нито да се правят КПП-та, нито да се затварят градове, нито да се ограничават хората по какъвто и да бил начин. След пика на новозаразени с коронавирус у нас през август, сега заболеваемостта намалява и от второ вече сме на 26-то място в Европейския съюз. България продължава успешно да държи развитието на епидемията под контрол и не позволява взривоподобно развитие с възникване на много нови случаи и претоварване на здравната система. По брой смъртни случаи страната ни е пета в Европейския съюз. Причините. Българските граждани търсят медицинска помощ късно. Голяма част от българските граждани, които се заболяват с коронавирус и умират, са с значителен брой придружаващи заболявания. Ангелов изнесе данни, според които заразените учители и ученици след началото на учебната година са малко на фона на общия брой нови случаи. Не считам, че има в момента проблем,
Кризата се контролира изключително на добро ниво, създадена е пълна организация, нямаме недостиг, нямаме основания за притеснение. Премиерът Борисов каза, че мерките у нас са дали възможност на туризма да работи на пълни обороти. Успяхме чисто психически да психическото здраве на хората запазим, като им дадохме възможност да отидат на почивка по планини, морета и да могат да се подготвят за работа в нови условия. В проектобюджета за до година са предвидени пари за закупуване на ваксина срещу коронавирус, обясни финансовият министър. 1000 лева на хората от първа линия. Тези 1000 лева са осигурени с европейски средства. Все още не сме ги изчерпали. Работиме по удължаване на срока, в който ще се получават тези средства. Председателят на Националния оперативен щаб генерал Венцислав Мутъвчийски отчете, че разпространение на COVID в редиците на армията не е допуснато, а ВМА поддържа ниско ниво на зараза сред персонала. Сериозен ръст на заразените с COVID-19 се очаква през следващите две седмици. Това прогнозира директорът на болница Пирогов, професор Асен Балтов, в денята започва по БНТ. Очаква се до края на ноември активните случаи в България да достигнат до 8000. Рязкото увеличаване на броя на заразените с коронавирус е тенденция не само в България, но и в цяла Европа. Застудяването и липсата на самодисциплина са сред основните причини. Няколко дена при лошо време и веднага се дигнаха случаите. Смятате какво ще бъде през ноември месец. Големия пик, който се очаква да започне от ноември месец. Ние се подготвяме именно за по-лошия сценарий. Виждате, че прогнозите, че около 20 000 ще бъдат случаите до края на месец септември, се оправдава. Въпреки очаквания сценарий за 30 000 заразени и близо 8 000 активни случаи на COVID-19 през ноември, според професор Балтов, затварянето на обекти и градове не е удачно. Има определени региони, където може би ще трябва да се направят по-строги мерки. В никакъв случай обаче не трябва да се спира работата. Стресът няма да е кой знае колко по-различен от всяка година, според мен, и от това, което беше досега, защото пък носенето на маски ще намали възможността за предаването на въздушно-капковите вирусни, грипни и парагрипни инфекции. Противогрипните ваксини също трябва да облегчат епидемичната обстановка. Препоръчително е те да бъдат поставени до 20 октомври. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел вече не е в карантина и се готви за срещата на върха на Евросъюза на 1 и 2 октомври. В опит да овладее епидемията от коронавирус, регионът на Мадрид разшири ограниченията в общо 45 района. Частичната карантина е за допълнително 167 000 души. Така ограничението засяга малко над 1 милион души. Мадрид е епицентър на заразата в Испания. Правителството на социалиста Педро Санчес призова карантината да обхване целия град. Франция регистрира нов рекорд – над 16 000 новозаразени за един ден. От понеделник в страната влизат в сила нови ограничителни мерки. Срещу тях протестираха в Марсилия. Рекорден брой новозаразени за ден отчете и Полша. Темповете на разпространение на COVID-19 в Великобритания отново са се ускорили. Отново агресия срещу лекари. Пациент заплаши с газов пистолет лекар в бургаска болница. Мъжът извадил оръжието и ядосан, че трябвало да чака твърде дълго, за да му обърнат внимание. Агресивният пациент е задържан. Повдигнато му обвинение за хулиганство. Той може да получи до 5 години затвор. 58-годишният мъж влязъл в спешното отделение на болницата в бургаският комплекс Меден Рудник, за да потърси помощ за охлузните си рани, тъй като имало други пациенти и трябвало да изчака реда си, ядосан заплашил с пистолет. Държал се агресивно, заплашвал е служителите в болницата и определен лекар от спешният кабинет. В крайна сметка отишъл на регистратурата, където е повдигнал тениската си и е показал, че е запасен с оръжие. От болницата обясниха, че лекарят няма наранявания, разминал се само с оплаха. Агресивният мъж е задържан малко по-късно до друго лечебно заведение, след като скрил пистолета си в храст. По данни на Лекарският съюз, 50% от медицинските лица в Бургаско са ставали обект на агресия, особено в местата, където пациентите изчакват своят ред. Наскоро даже имаше подобен случай с подобна агресия, физическа агресия в окръжна болница. Това е ежедневието. Не става само въпрос за физическата
за физическото въздействие върху лекари, но и за вербалната агресия от страна на пациенти. Думите някога болят повече, отколкото действията. Лекарите отново настояват за повече полицейско присъствие, особено около спешните центрове в болниците. КНСБ предлага данъчни промени у нас, които да гарантират повече средства за хората с ниски и средни доходи. Промените касаят данъка върху доходите на физически и юридически лица, както и данък добавена стойност. На днешната дискусия беше Зоя Велинова, от която очакваме подробности. Зоя, здравей, какво по-точно се предлага? Добър вечер. С предложените данъчни промени КНСБ не цели увеличаване на данъците, а тяхното справедливо преразпределение. Това твърди президентът на Конфедерацията Пламен Димитров. Според него никой работещ човек няма да пострада от предлаганата от КНСБ данъчна реформа и разходите на всеки един българин трябва да намалеят. Първата предлагана промяна е въвеждане на необлагаем минимум, равен на минималната работна заплата за страната. КНСБ предлага и увеличаване на данъка върху доходите на физическите и юридическите лица с 5 на 100. Сега той е 10%. Предложението е да стане 15 на 100. Също така от Конфедерацията предлагат намаляване на общата ставка на ДДС на 15%. Като цяло за повечето стоки у нас сега този данък е 20 на 100. Защо са необходими тези промени и как в парламентарната бюджетна комисия гледат на тях в следващия репортаж? Данъчните промени ще доведат до по-висока покупателна способност на хората с ниски и средни доходи, което ще стимулира потреблението и реалния икономически растеж, смятат от КНСБ. Според Пламен Димитров, през последните години и заради данъчната система, неравенствата у нас се задълбочават. В 5% най-богати българи са концентрирани 23 милиарда лева, като става дума за паричен ресурс. Да, се трябва да бъдат достатъчно ниски и добре сложени като система, т.е. точно прости, за да бъдат хората и фирмите мотивирани да ги плащат, а да не ги избягват. Нашите изследвания ясно показват, че на първо доминиращо място като причини за напрежението всъщност е липсата на справедливост в главите на масовото съзнание на българските граждани, работещи предимно. Една от причините според нас е и данъчната система. Това, което предлагате, аз си задавам въпроса, ще допринесе ли наистина за постигане на по-голяма справедливост. Струва ми се, че няма да се постигне такава справедливост, защото включително и с намаляването на ДДС, аз съм убедена, че цените, чрез които вие се надявате да се намалят и да увеличат потреблението и да дадат допълнителен разполагаем доход на потребителите, на работещите лица, няма да се намалят в този размер, примерно 5%. Според мен Дастоянова, предлаганите от КНСБ данъчни промени те първа трябва да бъдат подложени на широка обществена дискусия. Разчетите на КНСБ сочат, че хазната ще изгуби 4,6 милиарда лева, ако предлаганите данъчни промени влязат в сила. Според синдикалните експерти обаче има възможност за генериране на 4 милиарда лева бюджетни приходи от въвеждане на допълнителни данъци, например данък от финансовите транзакции, дигитален данък и други. Така че загубата за бюджета ще бъде около 600 милиона лева. Предстои да видим какво ще стане. Зоя, благодаря ти за обобщението по темата. Терористично нападение в Париж. Двама души са сериозно ранени при нападение с хладно оръжие край бившата редакция на сатиричния седмичник Шарли Ебдо. Задържани са двама заподозрени. Случаят е поет от службите за борба с тероризма. Премиерът Жан Кастекс заяви, че нападението е извършено на символично място и след началото на процеса срещу 14 заподозрени са участници на двамата ислямисти, атакували редакцията на Шарли Ебдо през 2015. Тогава загинаха 12 журналисти. Един от двамата задържани е имал кръв под дрехите. Двамата пострадали са работили в телевизионна компания. Те са пушили пред сградата и в близост до бившата редакция на Шарли Евдо. Пред Франс Прес служител на телевизионната компания разказва, че чул викове и видял през прозореца колегата си покрит с кръв, преследван по улицата от мъж с мачете. Чухме викове по обяд, около 12:20. После нищо, половин час по-късно дойде полицията и ни казаха да затворим прозорците, защото сме точно отсреща. Огнеборци се качиха на покрива и оттам влязоха в офиса. Очевидно търсеха някого.
Основният заподозрян е на 18 години, роден в Пакистан и е известен на полицията, съобщава източник от службите пред радио Европа 1. Оръжието, открито на местопрестъплението, е описвано като мачете или сатър. Жертвите най-вероятно са избрани на произволен принцип. Била е отменена и тревога заради подозрителен пакет. Хиляди деца в три района на Париж са били блокирани за няколко часа в учебните заведения от съображения за сигурност. Нападението е извършено на символично място, докато е в ход процеса за недостойните нападения срещу Шарли Ебдо. Това е повод правителството да изрази своята подкрепа за свободата на пресата и да потвърди пред нацията пълната си готовност за действие. След нападенията преди 5 години, редакцията на Шарли Ебдо беше преместена на тайно място. Журналистите отбелязаха началото на процеса на 2 септември с повторно публикуване на карикатурите на пророка Мохамед, станали повод и за първите атаки. Шефката на отдел човешки ресурси на списанието тази седмица е напуснала жилището си заради смъртни заплахи. Доналд Тръмп ще признае резултатите от президентските избори на 3 ноември. Съобщението беше направено на брифинг в Белия дом, ден след като Тръмп не изключи оспорване на вота в случай на загуба. След критики, както от страна на демократите, така и от представители на собствената му партия, думите на Доналд Тръмп за изхода от президентския вот наложиха уточнението. Президентът ще приеме резултатите от свободни и честни избори. Тръмп обаче продължава да не е убеден именно в честността на вота, определяйки гласуването по пощата като голяма измама. Доналд Тръмп отиде по-далеч по пътя на авторитаризма, ставайки първият президент в историята на тази страна, който отказа да се ангажира с мирен преход във властта, ако изгуби изборите. По думите на Тръмп няма да има предаване на властта, а продължение на управлението. Малко повече от месец преди изборите, поредна спирка от активната му предизборна кампания беше Флорида. Там той обеща великолеп на следваща година и направи съобщение по друга важна тема, кой ще заеме мястото на Рут Гинзбърг, знакова фигура във Върховния съд на Съединените щати, която почина на 87 годишна възраст. Тръмп заяви, че ще обяви своя избор в събота в Белия дом. Ще бъде много талантлива личност. Ще бъде жена. Съжалявам, мъже, ще бъде жена. Междувременно стана ясно, че демократите в Камерата на представителите имат намерение следващата седмица да внесат законопроект, който ограничава мандата на членовете на Върховния съд. Предложението е той да бъде намален до 18 години. Санкции заплашват фирмата, която доставя храна за децата в 126 училище в София след сигнал от родители за качеството на предлаганите порции. Кметът на район Триадица организира проверка заедно с Агенцията по безопасност на храните и регионалната здравна инспекция. Снимка на порция от обедното меню на децата възмути не само родителите, но и социалните мрежи, в които беше публикувана. Майката публикувала снимката и я получила от учител. Аз не съм запозната точно какво трябва да бъде количеството, но знам, че с една трета пържола и с една лъжица пюре няма как сина ми да се нахрани на обяд. Освен родителското недоволство, директорът също вижда нередности в дейността на фирмата още с отварянето на стола за новата учебна година. Те започнаха да ги хранят от понеделник. Още първия ден ги извикахме заради намалени грамажи и някакви закуски, които не искам да коментирам, които според мен изобщо не отговарят на никакви изисквания. Поеха ангажимент да оправят нещата, но в следващия учебен ден сряда, след националния празник, нали, продължиха с това, което бяха направили в понеделник, така че вече от тук нататък нямахме избор. Проверката установява редица нарушения – от разминаване в предварително обявеното меню и реалната доставка до разминаване в цената на купоните по договор. 3 лева, 3,50, те с 1 лев се увеличили заради упаковките, които трябва да слагат. Това е съществено нарушение и на договора, който е изключен, защото те са участвали в конкурс. Ако бяха предложили по-висока цена, това със сигурност щеше да рефлектира върху тяхното точкуване и подредбата им наред с останалите участници. Фирмата доставчик на храна е избрана с конкурс на общината и обслужва и други училища в София. След приключване на проверката ще се реши дали да бъде санкционирана или ще бъде прекратен договорът ѝ. Приятна вечер от нас!